И здравейте, днес ще ви покажа няколко скина на Майнкрафт. Първия е Лион. Лайон ли е, Лион ли е, не знам. Лион, вие казвате Лион, аз ще го напиша в описанието. А втори скин Error 132 и него всички скинове ще ги напиша в описанието. Чакайте се сета. Алекс 1 е много хубав. Проверете го, някакъв робот ли беше там. Цури с главни букви, всички ги напиша. На нинджа му е скина, много готин. Не. Хакер 33 си няма скин, но е много готин името за мен. Сех също има скин, би трябвало. И благодаря, че ме гледахте, абонирайте се за мен, харесайте ми клипа, да съм ви бил полезен и чао!